Здравейте, приятели! Това е другия наш клип. По случайност другия ни клип се казва 18 март 2016. Много странно. Но този ще го кръстим по друг начин. Защото това е просто може да ни се подиграте. Защото ние сега го снимаме. И да знаете, след 2 дни може... ще снимаме още само 2 дни, защото нали, ние сме ученици и ще ходим на зелено училище. Всички хора аз малко ще помръдна, за да мога да хвана и горе. И да ви кажа, Венци този път снима, аз играя. Да, айде, така завърши само на... Вижте, аз малко... Суарес, удар! Без спасението. Реално е тази игра, между другото, сам да кажем. Много хубава... Графика има. За PlayStation 3, за PlayStation 4, за Xbox 360, за Xbox One. Аз играя перфектно. Да, на мой приятел Гого, който се казва, има братовчет, който има Xbox 360. Да, моят братовчет има Xbox 360. Удар. С глава пробърка. Само корнери за сега. Малко странно. Този път няма удар. Дани Алвес. От воле! Как му дойде от воле? Гадното е, че сега, когато искате първи епизод да гледате, трябва да напишете 8 март. 18 Да, 18 март. О, Венци, 2016. на дата сме. 18 март 2016 година. 18 март 2016 година. Чакай, ти на 6 минути ли си го пуснал? Къде? Може да съм го пуснал на 25 000 години. Още не сме измислили този клип, как може да се казва. Може да се казва просто FIFA 16. Хайде, връщайте се. Хайде! Практич. Суарес, нищо. Ракитич. Неймар. Какво правиш, Неймар? Опуска топката, Неймар, сега. Уе. Тут кърти земята, бе, Неймар. Да, толкова глупости правя. Аз колко шутове съм отправил. А той един няма. Този отбора вече за сигурно ще го бием. Та, между другото, май сега са само контроли за подготовка, защото ще играем за купа, все пак. По-нататък. Много по-нататък. Ще трябва всеки един отбор да го бием. Да, ние искаме много да играем срещу Реал Мадрид. Да се срещнем тук. Шампионство. Може някой друг отбор да ги е бил и да... Първият Първият шут. Не беше толкова опасен. Ще не беше О, какъв пас към Андрес Иньеста. Жорди Алба. Притискат противниковия отбор на Барселона се предават. Иньеста. Все пак да кажа, 38 мача без загуба на Барселона. Това го каза и в миналия. Да. Бре, Венци си повтаря едно нещо. И също нещо. И го дразня. И това ми е целта. Целта ти е да загубим. Не. Просто не искам да получаваш още един червен картон. Неймар. Това Неймар ли е? Да.
Това е Неймар. Еми, не виж и номер. Лиса как. Как се меше с Неймар? Аре бе, Неймар. Вкарай бе, аз тук ще вкарам. Ама не с Ние 10. сме футболисти. Обичаме футбола, ритъм е. Много обичам. Аз съм записан в Локомотив. Да, аз сега или в Тръбич ще тренирам, или в Локомотив, или ще ходя на Обеля при един господин от училището, т.е. казва господин Петров. Той най-вероятно може да ме кара. Ако е... не знам. Я кажи малко по-ясно, защото хората не те разбраха. Значи, аз или в Локомотив София, или в Локомотив... Ама не, последното аз не те разбрах. Кара. В смисъл да ти се кара или да те кара. Да ме кара до там. Да, верно, защото... Той живее в Обеля. Май. Не, господин не живее в Обера. Откъде разбра, че господин не живее в Обера? Защото баба така ми каза. Или някакъв друг град беше. То не е град, то е малко селце. Аме си... О, тук бачи голям корнер. препивам на корнер. Ето път някакво... Има черти. Айде за главата! Ай, бах ти шута ми. Някакви черти има. Сега екран се промени, what the fuck. Нали, аз ти казвам. Пак се промени също. Малко странно се случва с този телефон. Странен, мамен, габен. Исках Не да е взема. много странен, защото на него за първи път ни тръгна клип за сваляне. Да. Аз си мислихме, че клипа няма да ни излезе. Да, значи не искам да се свалим на компата FIFA 15 или FIFA 16, обаче какво Венци, не става? им казвай компа, не те разбират компютър. Не говорят цигански. Не се кръщяваме. Хората не са дължни... бак си. Бас, аз мислих, че това гол. Оле, боже, накосам. Стане! Пак да влиза в наказателното. Бас пропуска. На бак ти спасеното от гол. Да, наистина. Който е спасила, ще му дам 100 бомбона. 100 бомбона, нали? Нали бона бяха? Бомбони. Бона и бомбона, мислех, че са едно и също. Бона са пачки, Знам, а бомбони е сладко. ще му дам сладко. И аз бон и бомбон си мислих, че за преди едно и също. И на бомбони съм казвал бон, като малък. Като още бебе. Суарес сега, Суарес! Удар! Пак. Неймар! Това Неймар, бе! Андрес Иниеста. Гол на Андрес Иниеста в Странична ножица. 69-та минута. Със странична ножица. Какъв удар само тук на Луис Суарес. Спасяване, великолепно спасяване, даже може да се Ама каже. със странична ножица вкарах. Да, перфектно спасяване на вратаря. Че грешка беше да пусне така топката. Това беше трудно за улавяне. Видя ли колко беше силно? Да. Чисти! Значи, искам... Добре, ги разкарам. Ако се абонирате, може и... Да, ще снимам още клипове, задължително даже. Няма как. Няма да ви оставим без клипове, спокойно. Няма да се казвате... ще повтарят само клипове. Ние винаги ще снимаме клипове. Няма да ви оставим без клип. Докато клипа се сваляше, аз въртях на едно такова колело, където е. За трениране. Да, за След това ще трениране. го покажем. Ще имаме един клип, в който ние ще си бием дуспи. И ще ви го покажем. Първо ще обиколим цялата ми къща. Ще ви покажа майка ми. Отблизо в реалния живот. Това какво беше. Неймар да не се разтяга.